Прага на грипния сезон, първият доказан случай в България вече е факт. Знаете, съветите на лекарите са обикновено да се вакцинираме. Разбира се, в решението на пациента е дали да тръгне към аптеката или не. Интересното е, че там може и да има, но може и да няма от инжекциите срещу грип. Вече знаете, че има и сигнали за това, че и назални вакцини липсват. Съвсем по-различни обаче са нещата отвъд океана, където отиваме сега и ще разговаряме с епидемиолога доктор Християн Яна Бацалова, която е в Нью-Йорк и включваме наживо оттам. Здравейте! Здравейте на вас и на зрителите! Изглежда по всичко, че в Америка, освен че тече предизборна кампания, тече и вакцинационна кампания. Това, което за нас стана любопитно, е начина, по който се провежда в Съединените щати и в България. Кои са така първите разлики, които ви откривате и като специалист? Това, което ми прави впечатление, е, че техният център за превенция и контрол на заразните болести са изключително активни към това да приканват, призовават населението да се вакцинира срещу различни респираторни заболявания. И това, което направих, е когато дойдох в Нью-Йорк чисто от професионален интерес, беше в Google Maps да напиша вакцинационен център и да проверя къде бих могла аз да отида да се вакцинирам. Излезнаха страшно много места, в които това може да се случи, като повечето от тях са аптеки, в които е създадена организация, лицето отива там, има две гишета, едното е за консултация относно ваксини, другото е за запазване на час за вакцинация. И това, което попитах аз, е мога ли да бъда вакцинирана и срещу какво. Те ми извадиха един голям списък с ваксини. Оказа се обаче, че аз съм вакцинирана срещу тези заболявания. Като грип, като COVID-19, като коклюш предложиха ми. А предвид възрастта ми, ми казаха, че не е необходимо да ме вакцинира срещу респираторния синцитиален вирус, както и с ваксината срещу 21 типа пневмококи. Така че всъщност се оказа, че няма с какво реално да бъда вакцинирана там, тъй като вече съм вакцинирана в България. Но изключително лесно достъпът до особено сезонните вакцини. Сега разпитах и ми обясниха, че в някои щати има изискване да се вакцинират в такива аптеки. Могат да бъдат вакцинирани деца над 3 годишна възраст и възрастни. В други пък е необходимо да има рецепта от лекар. А в някои щати не е необходимо изобщо да има нито рецепта, може всяка една възраст да бъде вакцинирана в тези аптеки с много лесен достъп. Любопитното е за нас, разбираме, че от вашите думи, че достъпът е по-лесен, но ако трябва да се отнесем цената, наблюдава ли се драстична разлика с това, което е в България? Като цяло, за тези лица, които имат здравни застраховки, доколкото разбрах, ваксините са безплатни. И са безплатни дори ваксината срещу HPV за възраст, включително доколкото разбрах, до 45 годишна възраст. А сега за лица като мен, които нямат тук здравна застраховка, разбира се, аз предложих да си платя. Казаха, че няма никакъв проблем. Цените са горе-долу съотносими към тези цени на същите ваксини или подобни ваксини, които са в България и в Европейския съюз. Подобни мерки според вас могат ли да се приложат и в България? Защото ето виждаме вече грипа е тук. Поставят се безплатни ваксини за населението, което е над 60 годишна възраст при личните им лекари. Но смятате ли, че ако имаше такива възможности у нас, вероятно повече хора биха проявили интерес? Определено фактът, че тук е много улеснен достъпа до ваксини, е един много голям плюс. Но за да се случва така, тези медицински лица, които поставят ваксини в аптеките, са обучени наясно с правилата за поставяне на ваксини, с поствакциналните реакции, с показания, противопоказания. Така че да бъде безопасно поставянето на тези ваксини, за да се случи в България това, разбира се, ако имаме експертна воля, политическа воля, финансова воля, ако има едно обучаване на такива лица
организация, реорганизация. Защо не? В крайна сметка говорим за едни и същи биопродукти. Ако имаме същите добре обучени медицински лица, не виждам причина да не се случи. Казвате едни и същи продукти, но едни и същи ли са хигиенационните мерки, които се взимат? Питам ви, защото наскоро се появи и един случай, който рядко излиза като новина. Болница да плати 40 000 лева на пациент след вътреболнична инфекция. Доколко се спазват тези правила, когато говорим и за поставяне на ваксини и, разбира се, за по-сериозно лечение? За да се спазват всичките изисквания за превенция на инфекции, свързани с медицинското обслужване, лицата, които поставят ваксини или извършват медицински процедури, трябва да са добре обучени, могат да бъдат добре обучени. В крайна сметка цял свят се обучава на такива противоепидемични мерки, мерки за превенция на нозокомиалните инфекции, така че не е трудно. За съжаление обаче в България забелязваме, че много се пренебрегват немалка част от тези мерки. Необходимият много строг контрол и на ниво лечебни заведения, на ниво старша сестра, на ниво началник, отделение, клиник, на ниво болничен епидемиолог. Всъщност, имаме ли навсякъде в болниците болничен епидемиолог или не? За съжаление, нашата работа се оказва, че може да се извършва и от друг тип медицински специалисти. Как наистина добрата епидемиологична мисъл, тя си е запазена за специалисти по епидемиология на инфекциозните болести. Как обаче пациента може да разпознае, че не се спазват всички мерки? И питам ви, защото и сега наистина сме в такъв период и на вакцинация, и предвид вирусите, които в момента се разпростира сред населението. За какво трябва да внимава един човек? Например, ако започнем от ръцете, в развитите държави ръцете на медицинския персонал са определени като основния риск, който предава вътреболнични щамове. И поради тази причина е изключително важно спазването на стриктна хигиена на ръцете. Ако лице, което взима кръв, извършва манипулация, при която нарушава целостта на кожата, е с дълги маникюри, не ползва ръкавици, не си дезинфекцира ръцете, има мартеници, изобщо съм абсолютен противник на мартениците по ръцете в лечебните заведения, часовници, гривни, пръстени, всичко това пречи на добрата хигиена на ръцете, което пък води до риск от предаване на нозокомиални щамове при работа с пациентите. Като това е риск не само за пациентите, това представлява риск и за медицинските лица, които не спазват тази добра хигиена. От друга страна, чисто и вида на лечебните заведения. Хигиената, мисля, че всеки би могъл да направи така с един поглед да прецени. Необходимо е наистина да имаме засилване на контрола и може би да се мисли повече в тези лечебни заведения за това да бъдат, да се работи с епидемиолози. Разбрахме ви, да. Важни са всички тези неща, които казахте от гледна точка на пациентите. Очакваме ви и тук на родна земя с още коментари по темата с ваксините и с опита, който успяхте да съберете. Благодаря ви, че бяхте наш гост.